Значи стой. Ало? Да. Взехме решение да добровим делото, все пак да продължим въпросът на България напред. Благодаря много. Добре, благодаря много, до чуване. Нещо да излези. Да, напрежение, направо се разревах. Толкова ли си? Да, ама не мога, майко, изпотих се. Айде, Днес е понеделник и е вече 11:30. След малко имам среща с Габи, защото отиваме в София, тъй като започва Гласът на България и Габи е избрана, за да участва в него. Сега са предварителните уговорки с музикантите, предварителните уточнения за стайлингът на Габи. Отиваме за 2 дена в София и пожелайте ни успех! София сме! Най-накрая, след 6 часа път. 6 ли? Повече? Повече ли? Еми, в 12 тръгнахме. Дай брой. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 часа път. Ето там има мол. След малко отиваме там. Покажи къде сме си. Ние сме на 12 етаж. Опа. Е там някъде. Не, момчех ли? Смущаваш ме! Ай това! Така! Дай! Искам веднага танц. Ставай! Когато пристигнахме в хотела, всички мислеха, че аз ще участвам, а не Габриела. Всички мислеха, че Радина Езекиева е участника. Габриела Галяджиева не съществуваше в списъка. Колко много! Така че, всъщност утре аз ще пея, но не съм подготвена. След малко се притеснявам. Не знам коя песен да изпея. Габи, предложи нещо. Защо не изпееш Елате пиленца при батко? Веднага ще вляза в отбор на Камелия. Ами да. Да, ще се пробвам какво. Трябва да отидем. Вчера Майя ме повика с топка да си поиграм, дай ми топката. Дам. Вчера Майя ме повика с топка да си поиграм, дай ми топката. Така, разпя се, не аз не. И сега отиваме на репетиции. Да. Ето тук е филмовия център. Тук правят филми. Ако случайно нещо не се получи, ще се пробваме там. Това е. Там ще пробваме.
Приятели, какво се случи? Габи се разпя няколко пъти вече. Два пъти. И сега чакаме тя да влезе. Тук е леко студеничко, но ние пием чайче, хапнахме, ядохме сладко, солено, пак пихме, пак ядохме и чакаме. И тук имаме музикално оформление. Така, забавничко. Много е яко. Пуснат нещо на Вески Маринов. Всичко ще изпея. Малка жълта рока. Опа, лята! Не, извинявам се, отново. Некомпетентна. Част 2. Всъщност, ние вече сменихме песента, няма да е Friends. Ами ще Лятна жълта рокля. Мисля, че ще спечелим. Направо ще ни наградата. Кой отбор чуваме си се? Ние сме... Отбор на Камелия. О, да. Да. Вече отбор имаме. Да, ще бъде малка жълта рокля. Лятна... не малка! Малка? Искаш да е малка ли? Опа! Мисля, че ще се справим доста добре. Можем да импровизираме в различни музикални стилове. Това като Азис, това като Тони Стораро. Ние сме мултифункционални. Връщаме се след 4 часа и половина чакане. Габи все още не е минала и вече направо сме припаднали от чакане. Но все още продължаваме. О, да, мърдаме се още. Мърдаме. Вече наистина сме се трещяли. След малко мислим да се включим към онази групичка там и да почнем. О, да. И мислим да сменим вече песента. Това беше лятна жълта рокля, отиваме на Хабиби. Извикаха Габи, за да влезе на репетиция. За съжаление, мен не ме пуснаха да вляза при нея, за да слушам. Затова сега ще ви покажа как аз ще послушвам какво се случва. Сега има една врата, която е точно залепена за сцената и там се чува всичко, каквото свират музикантите и какво се случва реално. Сега ще ви покажа къде е точно тази врата. Може да ми се смеете малко, но така, действително ще чуя какво се случва. Ето сега ще ви покажа тук. Ето тук. Тази врата е основната сцена. Ето капито. Хора, не знам, но София явно ми действа някакси с такава енергия да пазарувам, да си купувам обувки. Купих си 3 чифта обувки. Когато бях студентка, си купувах всеки месец по един чифт обувки. Събирах пари и си купувах обувки. Някакси от атмосферата. Аз ще бъда в канала, това не? Разбира се. Ти си прият да бъдеш в моя канал. Официално. Сега съм ти брат. Сега, приятели, е 12:15 и аз съм пред хотел Хемус и чакам Габи да дойде и да отиваме в късът на България. Днес е моментът с столовете. Пожелавам много успех и се надявам да се случи всичко, което е най-добро за нея. Нека чакането да започне сега. Започваме отново да чакаме. Сега извикаха ни в 1:30. Сега е 2:20. Нищо не се случва за сега. Има много хора. Тук са за 1 час. Да. Ще видим. Започнахме вече. Чакане и чакане.
Извиках я някъде. Някъде извикаха, я взеха и не можем да я видим. Влякаха я. Да. Ами сега, ако я няма, ти ще трябва да излезеш да пееш. Да. Знаеш ли песента? Да. Може ли да запееш малко? Listen, me, love me, I seem crazy when I'm a moment friend. Страшен си. Значи да не се притесняваме. Нали? Добре. Най-накрая започнахме да снимаме. Сега извикаха Габи, за да я снимат за нещо и сега ще ви покажа за какво и аз не знам. Айде, Габи, успех. Гледаме и ще стискаме. Кажи какво може бънджи сингър. Секирата, както те ти казват. Да, с секирата. Да, Алекс, прегърни кака. Да, како? Ще успееш. Габи, хайде. Хайде. Ние къде отходим? Габито се справи повече от добре, нали така? Да. Не стана, не я приеха, но наистина за мене тя е най-големия победител. На нас ни хареса. Това е най-големия победител. Нашия Това е победителят на Bungee Singers, победителят на какарони, победителят на гайдите. Беше супер, беше много добре, наистина. Наистина беше много добре. Какво беше вълнението, Габи, на сцената? Още едно интервю. беше много хубаво. Живата музика беше супер, сцената беше супер, много се накефих. Като изживяване е незаменимо, нали? Беше брутално. А пък Надявам вие се. знаете, че Габи ще продължи да се дава в моя канал, в каналът на Радина Езекила, така че наскоро, скъпи приятели, айде, аз съм Радина Езекила и благодаря!